Здравейте! Следващият ни лектор се казва Николай Николов и освен, че живее да програмира, той също така и живото доказателство, че програмистите могат да бъдат доста спортни натури. Любиме му спорт е футбол. А, професионално се занимава с C++ и днес ще ви разкаже за STL алгоритми. А, аплодисменти! А, здравейте! Не, чуваме се добре, нали? Добре. Днес искам да ви разкажа за една, за алгоритмите в STL, тъй като забелязах на много места по форуми и с колеги, с които работя въобще в социални мрежи в... за програмисти, че много често а, те са пренебрегнати. Макар че съществуват от, много голяма част от тях съществуват от доста години физика, някои бяха добавени си през плюс, плюс 11, а, повечето програмисти не ги знаят и не ги използват, а са доста удобни и помагат. Ага, така. Първо, какво е алгоритъм? Предполагам, че тъй като в повечето сме it знаете какво е алгоритъм. А, това ве е някакъв начин, някаква последователност от стъпки, които трябва да изпълните, за да, спо... за да постигнете даден резултат. А, също така, много често е използвано от програмистите, за да се измъкнат обяснения какво точно са направили. А не винаги се случва как работи. Това ами е, ми алгоритъм. Е. Сложно е, не мога да го обясна сега. Няма. А е, и така, какво е SEO Algorithms? Това е по принцип в повече случаи просто една шаблонна функция, т.е. темплейт, който приема няколко итератора, а, някакви стоености и евентуално а, функционален обект, с който, да, който да бъде приложен или изпълнен върху данните, върху които се, а, ще работи алгоритма. Тоест с този обект може да бъде до на алгоритъма, както вие желаете. В принцип, ST алгоритмите имат някакво хубаво име, измислено късо, тъй като те са в следователно всички имена там са запазени и нали, те са първите, които са го измислили. Затова в повечето случаи алгоритъм. функцията е просто от една до две думи, които са доста описателни и веднага ви става ясно какво всъщност прави той и другото, защо да ги използваме тези алгоритми. А, първо, те са проверени, тъй като са част от стандарта, те са написани от а, програмистите, които са направили вашия компилатор. Затова те са стабилно изследвани, всички хора, почти всички програмисти ги използват. А, примерно, който използва GCC, иначе ги е използвал и тях почти сигурно. Така че тези алгоритми със сигурност работят както се очаква във всички възможни случаи. т.е. ако объркате нещо, Uh, или вашите контейнери, или да, секвенси от данни са празни, няма проблем. Те са подготвени да се справят с това, или са прекалено големи също, ще... няма да срещнат някакъв проблем. Uh, тъй като те са с кратки имена, е доста по-лесно да се пише на тя, да се използват. По-лесно да се дебъгва, защото вие просто виждате функцията, знаете, че тя работи, може да минете на следващата стъпка. Само трябва да проверите входящите данни, дали наистина са вярни. Uh, също така е много по-лесно да се ревуира този код. Тоест, когато някой прави ревю, просто трябва да ви вижда, вие използвате STD sort или използвате partial uh, sort или нещо друго. Той го вижда и знае, да, това работи така, а не е ваш алгоритъм, който ви сте се написали, който трябва да бъде проверяван. Uh, човека трябва да си загуби някакво време, за да види този алгоритъм как работи, дали работи във всички случаи. Докато в uh, един пример. Нали, ако използвате ваш бъбл сорт алгоритъм, той трябва да бъде проверен, някой трябва доста време да го прочете, да провери, да види какво става, а докато е използвал сорт, просто проверява, че контейнера, който сте подали и контейнера, началото и края е в един и същи контейнер, тъй като иначе алгоритъма просто няма да спре да работи. То ще ще върти, докато не стигне край на паметта, евентуално, или докато не излезе от. Не срещане екзекутал мем нещо друго, което ще прекрати изпълнението на вашата програма. Затова, всъщност, тези алгоритми са много бързи за ревюиране. И също са чти. Съществуват няколко категории от такива алгоритми. Първата и така най-прости най алгоритми категория са немодифициращите алгоритми. При тях данните с които ще се подадат с вектори, стримове или каквото ви използвате, няма да бъдат модифицирани по време на да изпълнение на този алгоритъм. Тоест след това те ще са същите, каквито сте им подали, няма да бъдат променяни, няма да бъдат изменени или каквото и друго да се случи с тях. Тези алгоритми не ви връщат нови данни, най-много да ви върнат един бул или STDPR от два елемента, който да ви даде крайен резултат, но няма да ви върнат нов секвенс от данни, т.е. да напълнат нов вектор или нов мап с данни. Тези алгоритми няма да предизвикат странични ефекти, т.е. в тях няма глобални променливи, няма странично извикане на функции, които някъде да запазят нещо, което след това, през следващото извикане на този алгоритъм, да влияе на изпълнението но вашите обекти, които вие сте подали, в случай, че искате да използвате обект а, за модифициране на поведението, той вече може да използва глобални променливи и тогава вие вече си относите отговорността, че програмата ви може, евентуално, да не съдържи правилно. Примери за такива алгоритми са, примерно, All, All of, none of а, или Фурич, който в общини вече е малко безсмислен след въвеждането на Range for луповете. Също така Count и Count if, които броят елементи по дадено условие. Count просто ще брои елементи, които са равни на някаква стойност, каквато съхранява вашият масив от данни или вектор или map, Докато CountIf изпълнява такъв функционален обект, който вече връща true или false, зависимо дали трябва да бъде преборен или не трябва да бъде преборен ваше последователността от данни. А, mismatch и Equal сравняват масиви или вектори от данни, няма значение, всичко, което има итератор. А, find, Findif и Adjacent Find а, също така търсят, като Find Използва бинарно търсене, доколкото да знам, Find if е същия като find, но с функционален обект, а Just and Find -up приема, сравни, прилага функционален обект върху всеки два последователни елемента от Сиклас. Search естествено търси и Lower Праун са имплементации на стандартните алгоритми за търсене, като единия започва от началото към края, другия търси от края към началото за по-голямо или по-малко, следователно. Uh, uh, един пример. Примерно, как можем да проверим uh, в един вектор от наши данни, кои от тях са прости числа, като използваме лукъп таблица или в този случай просто един арей от четири елемента, защото знаем и нашите входящи данни. Uh, винаги може да започнете провер... с. Uh countif, решаваме да преборим данните, които започват от началото на нашия вектор до края на нашия вектор, като му предлагаме ламда функцията isPrime, която е декорирана отгоре. isPrime, естествено, трябва да приеме един елемент от тип int, тъй като нашия вектор е от тип int. И вътре в нея проверяваме дали този int, който ние искаме, е един от нашата таблица с елементи, от които ще търсим. Затова използваме другия алгоритъм, Anyof, който просто проверява от началото до края на един секвенс от данни, какъвто е арея, дали съществува наш параметр, който в този случай ни интересува дали е равен. Нали? Може условието да е бъде всякакво, просто трябва да връща true или false. Друга интересна варианта, който може да се използва тези алгоритми, е примерно за да намерим отклонения между две данни. Тоест, да сметнем в делтите във всеки две данни и да намерим дали въобще някъде данните не се различават с някакъв примерно с някаква делта по-голяма от, дадено наше, нещо, което ние сме решили, че искаме да бъде. Затова може да се използва Just Find, с който отново започваме, този път използваме cBegin и cEnd, тъй като знаем, че данните няма да са модифицирани, може да използваме константни итератори. Като цяло върху немодифициращите алгоритми винаги може да използвате константни итератори. В това няма проблем. В този случай на всеки два елемента от нашия вектор се, подава, се подават на нашата ламбда функция, която изчислява разликата намира разликата между тях, тъй като те са unsigned, трябва да вземем първо кой е по големия и кой е по-малкия и проверяваме разликата от по-големия минус по-малкия, дали е по-голям от нашата девиация. А, може да бъде използван за много, за много, много, още примери, възможности. Всичко, което ви трябва два елемента да го вложите, може да го обхожите с Just in Find и да търсите. А, винаги, когато всъщност условие е намерено, алгоритма прекратява. т.е. не винаги ще сте извърти вашия списък от данни до край. Това въжи за всички видове файндове и също така за mismatch и equal, те ще се движат докато не докажат, че вашия алгоритъм не, дали се различава или е еднакъв. Друга категория са модифициращите алгоритми. Те са доста повече, тъй като има много много повече неща, които може да свършите с данни, които се модифицират. В повечето случаи те не модифицират входящите си данни, но връщат в. чрез output итератор връщат данни в. попълват, т.е. данни в нов масив или вектор. Просто всякакъв секвенс от данни, който му, който подете, трябва да е изходящ, да поддържа output итератор, тъй като а, тоест, трябва да може да добавя нови елементи и да ги преравнява. А, при тях Понякога по някой път изходящи данни могат да съвпадат с входящи данни, т.е. може да му кажете, примерно, копирай ми от а, един вектор, като започват от някъде до някъде в същия този вектор на друго място, въпросът е, че трябва да внимавате, тъй като това може да доведе до някакви странични ефекти. Има алгоритми, в които това е напълно забранено, тъй като, примерно, там се разместват елементи, итераторите непрекъснато се сменят а, и инвалидират. Следователно, просто вие. Алгоритма не може да гарантира, че данните ви ще бъдат вкарани в правилната последователност. Естествено, алгоритъм има защита, така че ако се опитате да му направите такова нещо, той ще изгърми с Exception още на първи опит за тест. Затова няма, няма да стените със сигурност до продукциона, в който това нещо се случва и ще гърми пред клиента ви. В тези алгоритми също могат да бъдат приемани такива функции. В повечето случаи те приемат един елемент от входящия е и, и, и връщат един елемент от изходящия. А, примери за такива данни са копии и копии, в които просто копират, копи копира елемент по елемент, обхождайки един итератор от началото до, end итератора, като копира в а, output итератора този елемент, като се изпълнява копии операция. Тоест, няма да изпълни мем копи. Просто ако вашия конструктор, копи конструктор има някакви странични ефекти, нещо такова, те ще бъдат а, изпълнени. Като мисля, че имат оптимизации в случай, че използвате стандартни си масиви структури или просто интове, а, тогава ще използва просто мем копи, тъй като това е по-бързо, но няма да предизвика странични ефекти друг подобни алгоритми са Fill, Transform и Generate. Fill попълва с дадена стойност целия ваш секвенс от данни. Просто му казвате примерно един вектор от началото до края, попълни ми го с 10, той ще ви го попълни. Uh, Transform прилага функция, която вие му подадете върху тези данни. Тоест, може да му подавате примерно един вектор uh, от uh, това и да умножавате по две всеки един от елементите и той да бъде после модифициран. Този вашия изходен същия този вектор ще го имате все едно с четни число умножено по две. Uh, generate пък изпълнява функция и я прилага на всеки елемент от uh, sequence. Примерно може да си гирате масив от uh, случайни числа чрез random. По този начин... Remove, remove if, uh, въпреки, че мината им, звучат, като премахнете тия данни, всъщност те не премахват данни. Те просто спрямо условието, в случай на remove, if, или спрямо, че сте подали стойност и, о, на вашия контейнер, която може да бъде сравнявана, т.е. Имате, имате дефиниран оператор за сравнение. Ако е вярно условието, то тогава този елемент се измества в края на вашия о, вектор, примерно. И, а, след, и а, функцията ви връща итератор към къде, от, къде са преместените а, елементи. Тоест, ако имало 10 елемента, които са били попаднали, а, които са дали правилно и е върнал true, тогава тези 10 елемента ще бъдат в последните 10 на вашия а, масив от данни и а, вече може да приложите премахване върху тези 10. Тоест, знаете къде са, ако искате може да ги премахнете, ако искате може да ги копирате в друг. просто, ви казва, просто ви разделя списък в на две части. А, replace прави същото, като използва Move операции вместо копи. така, reverse, rotate и shuffle са функции които могат да ви помогнат с разместване на данните в масива. Като ревърс просто ще размини елементите от единия край с другия край, докато не стигне до средата. Ротейт може да бъде използвано като шифтване на елементи, т.е. може да му кажете, искам всички елементи да ми ги изместиш с три елемента наляво или 3 елемента надясно, или дори на цели блокове да ги предмести. А Shuffle използва рендъм функция, с която Ви му подадете, за да може просто да ги размести по произволен начин на Един пример с трансформе. Ако искаме, примерно, един стринг, всички елементи от него да станат с главна буква. Тоест започва от началото му до края, като го прилагаме върху същия масив от Дани върху същия стринг, а не върху втори. Тоест .е. може да бъдете копирани, ако имате втори стринг. И може да му подадете него. Накрая ще имате същия стринг с приложена функцията to upper. Ето един пример с копиев. В uh, stl -а има итератори, които не са свързани с uh, основните контейнери, т.е. независимо тези оператори, т.е. функциите от STL алгоритъм могат да бъдат прилагани върху всякакви итератори, независимо да са върху контейнери. Uh, в този случай използвам iStream итератор от TPrint, т.е. той ще чете uh, цели числа от uh, някакъв стрим. В този случай стримът е текстов uh, файл всички числа са в файла раз трябва са разделени с нещо, което не е число, тогава той, той, решава, че трябва да прекрати изпълнението на... че е стигнал до края на едно число, превръща го в int и ви го подава. След като му кажете искам следващия, той ще чете и ще изпълни следващия елемент. Има много такива итератори. В момента има за регулярни изрази има върху стримове. В C17 ще се появят итератор върху директория, с, а, когато влезе STD File Systems, която всъщност идва от Boost File Systems. А, има и други адаптери, които се наричат като Back Inserter, на който му подавате празен секвенс от. А, Дани, някакъв контейнер и всеки път, когато вашия алгоритъм изиска нов елемент, т.е. се приложи операция плюс плюс, той инсъртва с дефалтен конструктор един елемент, след което копито примерно ще приложи на този дефалтен елемент копиране на данните. Така може на един ред да си изчитате един файл, да си го вкарате в а, вектор, примерно. Естествено, вие може да си пишете ваши собствени итератори. Те ще работят. Само трябва да наследяват STD итератор, за да може да се използват едни специфични тагове, които той създава, тъй като всички алгоритми в STL са оптимизирани за различните видове итератори. Тъй като програмистите на STL знаят как са разположени данните в паметта, знаят какво има вътре те се опитват да направят най възможно най-оптимални тези алгоритми и в случай, че те знаят, че вашите данни са примерно подредени една след друга в памета, както в STD Vector или STD Array, за разлика от примерно STD List. Те могат да приложат примерно копирания, някакви други могат да приложат SMID инструкции или каквото са преценили, че трябва. Тоест, стандарта не, не казва, задължително трябва да използвате едно нещо. В някои случаи позволява някакви отклонения, а ако това няма да причини странични ефекти в изпълнението на приложението. Затова доста често STL алгоритмите са много оптимизирани и за различните вектори се държат, т.е. за различните итератори се държат по различен начин. Също така има и а, някои итератори, които, примерно, с някои вектори не биха работили добре. Това е написано в повечето случаи в документацията на stl -а, тъй като, примерно, ако всеки път трябва да изчислявате разстояние между два итератора в std лист, това може да отнеме страшно много време, тъй като в листа той не може просто да направи някаква поинтер аритметика, той трябва да ги обиколи колко са тези елемента. Друга голяма група са сортиращите алгоритми. При тях има също доста интересни варианти. Те не модифицират в повечето случаи входящите данни има и такива, които ще ги модифицират. Uh, примерно, sort, той трябва да размести данните. heap uh, също. Като в повечето алгоритми, ако ни е подадена ваша функция за сравнение, която да връща true, когато нещо е по-малко, тогава ще се опита да използва .е. оператор по-малко. Тоест, ако вашия тип има предефиниран оператор по-малко, няма нужда да подавате а, някаква ламда функция или функционален обект. А, но в повечето случаи се налага, защото, примерно, вие искате да имате една структура, искаме това път да я сортираме по едно от нейните полета, следващия път да я сортираме по друго нейно поле. А, освен сортиращите алгоритми, има различни варианти на сорт, stable сорт, който ако има два елемента с еднаква стойност, те ще останат в същата последователност, тъй като сорта просто ще почне да ги размества. Сорта, sort сорта би се погрижил да сортира, да, запази относителното местоположение на елементите в масива. Partial сорт приема, примерно може да му кажете, искам да ми сортираш моя контейнер, който започва от begin to end, обаче ми, го, ми сортира и само първите, примерно половината. Той ще намери а, .е. Ще, намери всички най-малки елементи, които изпълняват своята да са до половината на този списък. Тоест, .е. може да прекратите сортирането до някъде. Сортира съм го до 10 елемент. Толкова. Не искам. Другите елементи ме интересуват те ще бъдат взети по внимание при сортирането, но няма да бъдат сортирани, ще останат разместени в някакъв неопределен вид. End um, елемент също е доста интересен алгоритъм. При него може да му кажете, искам да ми кажеш в този разбъркан списък от данни, на, примерно позиция 10, 10, ако бъде сортиран, кой, кой елемент ще застане там. Тоест той, той започва да, сорти, почва да размества елементите, докато не намери кой елемент трябва да седи на позиция N. Като страничен ефект от това е, че всички елементи след като завърши алгоритъма, преди N ще са по-малки от него и след N ще са по-големи от него, но няма да са сортирани. Или нямате гаранция, че са сортирани в частен случай, може да се случи. също така има е, операции с множества, които могат да бъдат изпълнявани върху да разглеждате множеството като сет, като, и да изпълня, да проверявате дали две множества имат а, сечение, каква е разликата им да ви върне, като ги копира в, в, в из, изходящ а, контейнер. Разделящите алгоритми а, помагат да се разделят данните ви спрямо някакво условие, т.е. контейнера Partition просто разделя а, контейнера ви на две части спрямо някакво условие, като в първата част са тези, които са равни на true, тези, които са равни на false, след него. И ви връща итератор към първия елемент от втората част. Тоест .е. към първият елемент, който е върнал false. Stable partition прави същото, но ако има елементи, които са с равни стоености, те ще си запазят относителното местоположение един спрямо друг и из просто проверява дали тези ваши данни са наистина разделени. защото може в някои случай ако са ви много големи данните, да не искате да почнете да ги сортирате преди просто да може да проверите че са сортирани и тогава. А, също така се позволява да се създава хип, който е много интересна структура, тоест .е. давате един контейнер, make heap просто ще намери най-големия елемент от него и ще ви го държи на, на първа позиция в контейнера. Ако вкарвате нови елементи, обаче в контейнера всеки път трябва да на ново make heap, uh, pop и push heap преместват на първо място uh, следващия по големина, като най-големия отива най-отзад и uh, естествено pop е наобратно. Uh, sort heap ще ги сортира. Също така има алгоритми, които могат да Ви намерят минималния елемент в списък от данни, максималния елемент и Pair от два елемента, които са максимални и минималния елемент. LexiographicalCompare прави... Проверява данните Ви в лексографския ред, дали са подредени. Това е малко сложна операция. Доста често се бърка, затова е най-добре да се използва заедно с std-tie за, за имплементиране на по-голямо и по-малко. И естествено има и за промотации, ако на някому трябва да си създава някакви промотации на един и същи масив, то може да ги върти, създава ги автоматично. Мисля, че използва също рендъм генератор, ако, ако ви трябва, може да му подадете. Ето един пример, примерно, за сортирането. Да си представим, че имаме структура, която се казва ЧОВЕК и той има 30 имена и искаме да го сортираме в последователност с най-важно значение ФАМИЛИЯ, ПЪРВО ИМЕ и СРЕДНО ИМЕ. За да направим това, ако някой иска да си го сортира сам на ръка, ще да стане много сложно, защото трябва да Откъде ще започнете и как ще започнете? Някой ще се опита да ги напише а, някакъв много сложен нив, в който сравнява първото, второто и третото едновременно, а, което най-вероятно ще доведе до доста трудно четим код, който в някакви специални случаи може да не работи. А, за това може а, да използваме алгоритмите от STL. Първо, можем да го сортираме. Този списък от хора, като използваме най-неприоритетните най най данни, т.е. средното име. Тогава имаме един списък, сортиран по тези елементи. След това може да се приложи стейбл сорт, като се използва сравняване по първо име. Така, с stable сорта всички, които са сортирани от първата функция, ще си запазят. Състоянието и последователността. Тоест .е. няма да прецакаме данните и няма да се разместят наново. И след това прелагаме отново стебл сорт върху тях, вече по най-важната стоеност. Така отново се запазват данните. И както виждате, става на три реда. Всеки може да го ревуира за много кратко време. Знаем, че тези функции ще работят. Друга задача е да се напише код, в който са били разпръснати елементи. Имаме един голям контейнер, имаме някакви елементи от него, които ни интересуват и ние искаме да ги съберем в дадена точка на този елемент, контейнер. Като искаме това да стане, естествено, с да алгоритъм, с нея да пишем ние цикли, не да правим някакви сложни гимнастики. И ако може този алгоритъм, който искаме да създадем, искаме да може да ни върне а, стоеностите. На къде точно са събрали тези действия, ние сме му казали точка, но той ще вкара някакви елементи преди тази точка, някакви елементи след нея. Искаме да знаем до къде стигат тези елементи. Това също, по принцип, трябва да го имплементираме, звучи доста цикли случаи, кога, да, къде да отиде, но с тези алгоритъм всъщност става точно на два реда. Отново. Ето ви пример. Приемаме начало и край на нашия контейнер, а, коя позиция искаме и функция, с която да го сравним. Ето това е темплейт функция, тъй като искаме да го напишем за случай, каквито контейнери имате от данни с каквото и условие. Като просто правим един stable partition на елементите от първата до позицията, така ще получим всички елементи преди нашата позиция. А, сортирани и подредени преместени където ни трябват, като прилагаме NOT операция. А, имайте предвид, че това ще работи само до C17. В C17 NOT е премахнато и от ще трябва да се измисли нещо с STD и примерно. пример. Затова го премахват, всъщност, защото NOT е просто част на, частен случай на Invoke. И естествено, това ни връща итератор към а, къде са подредени данните, до къде са били подредени преди нашата позиция. Правим също от нашата позиция до края този път с обаче а, нашата операция без нот. Тоест, защото търсим наобратно обратно, искаме да ги подредим. И той ще ни върне втория итератор към а, тези данни. И така, отново на два реда го получавате готово без сложни изпълнения, код, кодове и сте сигурни, че няма да имате бъгове. си сигур... го. Трябва да го тествате поне един път, естествено, разбира се. Не може да го дадете веднага, но е доста сигурно, че всичко ще работи. Дори и с празни масиви, това ще се справи без проблем. Друга една част от SD-алгоритмите са отделени в отделен хедър файл, който се казва Numeric. Така че някой път, зависи кой сайт гледате, откъде, може да не ги намерите, че съществуват, просто защото те не са в algorithms, както всички останали. Те са предназначени основно за изпълнение върху, за математически операции, но също могат да бъдат използвани по доста интересни начини, с а, стрингове или с а, някакви други операции. Uh, Затова е може би са отделени в Numeric, uh, като е станало така, в историята, но реално се също uh, от частта на алгоритмите. Uh, те ви предоставят в общини тези и само тези няма много. Те са доста по-малко в Numeric. Uh, Йота е просто толкова не ви са пише инициализация. Йота uh, подавате един масив от данни, някакъв контейнер и му казвате, искам да ми ги инициализираш с uh, еди коя си стойност и той .е. започва първата, първи елемент ще го инициализира с тази стойност, следващия елемент ще го инициализира с тази стойност плюс едно и така колкото елементи имате. Тоест, .е. може да си попълните един вектор от 0 до 100. Тя въобще само за два вършива, тя не е много интересна. Акумулейт е доста по-интересна функция. Тя ви позволява да натрупвате сума. Давате началност, давате си контейнер, начална стоеност и той прилага, той прилага операция плюс. С всяка следваща стоеност я добавя към началната. Естествено, може да му се продават предикати, т.е. такива функционални обекти, които да променят операцията, да не е плюс. Може да е умножение, може да са някакви видове стрингове да се създават, просто ще получавате отначално стойност един по един елементите. Inner продукт е... Ви създава втори масив, в който имате... Не, inner продукт всъщност пък е сбор от всеки, един, всеки, два елемента умножени. Един след друг. Adjustment Difference прави Официално търси разлика между два елемента, също може да бъде приложена и с други операции. Тук трябва малко, нали, имената им са кръстени така, заради това, че са били част от математическа библиотека. А, нали, с а, малко фантазия може да измислите доста интересни приложения на тези а, алгоритми, които а, малко няма. Наистина имената им там няма да подхождат и няма да изглеждат добре а, и да обясняват ясно кода ви, какво прави, защото. Те просто са направени само за математика. Но а, с C11 тези неща стават вече мултитредет или с а, парализа... а, паралелни изпълнения върху процесора. Ако може да се постигне, ще, ще го прави. А, и в общини всъщност Reduced е примерно е, абсолютно също като Accumulate, просто кръстили по друг начин и той ще, го, ще се опита да го пусне на няколко нишки или а, паралелно ако процесора позволява някакви реализации. Ето един пример, приемаме си един вектор с стоености от 1 до колкото искаме. Не съм записал вектора, мисля, че бях го написал докъм... до 100. А, не, за 10 елемента. Тоест вектора трябва да си има на начална размер. Нали? Попълваме го и му казваме, искаме да ни създадеш един път сумата, един път чрез стандартната функция Multiply. Която просто прави операция умножение вместо събиране, да ни дадеш продукта на тези а, числа. А, друго нещо, за което може да бъде използвано акумулети, което нали, е така по по-странен начин за използване Примерно искаме да създадем стринг от нашите числа събрани, а, разделени с чертичка. Тогава просто. Можем да започнем а, започваме, примерно, от, започваме от втория елемент до края на списъка, като за начална стойност даваме string първи елемент, т.е. първият елемент на нашия списък го превръщаме в string, това ще началната стойност, т.е. 1, и му даваме нашата функция, която получава всеки следващ елемент b и а, сумата до тук, която е a в този случай. И всеки път, когато миним през един елемент, ние добавяме чертичка и стоеността на този елемент. В крайна сметка получаваме а, този стринг. Нали? В този случай малко акумулейте лъжещо, но може да бъде използван и в такива странни ситуации. Доста често се случва на някакви състезания а, а, го и по този начин когато нямате много време, няма време да пишете алгоритми, вие трябва да ги знаете добре, тези могат да ви свършат много работа в много странни ситуации. това е нещо, което ще се появи в C17. Повечето от тези алгоритми ще могат да бъдат вече пуснати паралелно, много нишково или така нататък. Тогава вече се появява всички алгоритми, които го могат. ще имат още един овърлод от параметър, който се нарича пар и с него може да му подадете една от тези стоености, с които те, той ще се опита ли да го изпълни като сигурно създание, т.е. последователно, което е горе-долу, както е в момента, ще се опита паралелно или може да се опита в някакви сложни ситуации да прави, т.е. да почне да ги изпълнява на един след друг елементите, а в разбъркан ред, ако това му позволява по някакъв начин да се движи по-бързо. Пак това е оставено на разработчиците на компилатора, те да решат как ще се справи, как ще бъде имплементирано, как ще се държи. Като в документацията, естествено, ще бъде написано какво трябва да внимавате, тъй като в някои случаи тези неща ще се изпълняват върху нишки и ако вашата, примерно, ламда функция или функционален обект, който си написали, вие може да предизвиква някакви рейскадишни, тогава вие ще трябва да се защитавате от това. Но това е само в функционалните обекти. Самите масиви ще са масиви, въобще контейнери от данни, ще е гарантирано, че няма да, да се случи нищо с тях. А, лошо. Те ще бъдат запазени, стоеностите ще бъдат валидни, няма да има размествания и няма да бъдат а, замазани по някакъв начин. И друго нещо, което ще се появи в, даваме се, C20 за съжаление, не успяха да го вкарат в 17 с Ranges Technical Specification. Това е упростяване всъщност на всички алгоритми, в ко... като ще се добавят нови функции, които вместо всеки път да пишете begin end, защото основно почти всички искат да приложат алгоритъма върху целия си масив от данни, не просто върху някаква част от тях. Затова те просто ще приемат контейнер, какъвто му подадете и сами ще си викат Begin и End, като също така е добавено във физика вече възможност в C++11 я добавиха и най-вероятно за това си изчака. Бигина и ента да не връщат едни и същи типове. Тоест, бигина да ви връща някакъв итератор, защото той трябва да може да бъде събиран, предвижен, преддереференциран и така нататък. Докато енда uh, може да ви връща някаква стойност, която има оператор за сравнение с вашия итератор. Това е малко сложно, трябва нали, да се внимава, защото стават дълго типове. Тези типове трябва да имат някаква зависимост. Нали, Uh, с какви операции могат да бъдат прилагани върху тях и между тях. Uh, затова трябва да се чете доста често документацията. Аз в общи линии, въпреки че от може би 3-4 години пиша с тях, uh, непрекъснато ми е отворен на STL и uh, Това Но наистина Rangers би трябвало да ни съкрати доста писането и също така ще позволява нещо като пайповете в uh, в баша. Т.е. може да напишете буквално искаме този контейнер да ми го сортираш, след това ни нали, прави черта и да го подадеш примерно след това за събиране на стоеностите в него или да ми намериш диференса между елементите. И това е. Някакви въпроси да имате? Никой? Да? Здрасти! Моя въпрос е следния. Има едно нещо, което се казва ФОРИЧ. какъв е плюсът да ползваме ФОРИЧ срещу масив с... А, срещу а, for, с End, което беше възможно преди C++11. И двете неща ги имаше едновременно. Да. Ами... Пъл... В общи линии мисля, че устаря вече. Просто той беше вкаран наистина преди. А, той, той съществува от C++98 и uh, for, for each лупа го замени. Реално погледното няма разлика, тъй като ако на for each, uh, sd std each, му подадете една mm, Lambda функция, той ще се разгърне точно до един for, в който тази Lambda функция ще бъде приложена. Тъй като Lambda функциите в повечето случаи са ви в същия файл, uh, в повечето случаи са няколко реда, компилатора ги инлайнва. Тоест .е. няма да има абсолютно никаква разлика между един for и един for each. Uh, Имам и втори въпрос. А, това с а, първо име, второ, трето, сортирането, а, това си го направил така, за да покажеш стейбл сорта? Или да. може Идеята да се направи беше... нормален сорт с голям IF, който ще е в ламбда функция? Ами повече направено, за да се покаже, нали, как може да се използват алгоритмите един след друг. А, да, може да стане с а, голям IF, но то ще е по труден за четене. А, даже не съм се и пробвал да го напиша, вероятно. Uh, евентуално, ако задание. Имаше случаи с колегите, го обсъждахме всъщност. Има случаи, в които може да се окаже доста бързо, но това е ако някои данни са подредени. Uh, uh -huh. Просто това е доста по-четим вариант. Да, наистина, при много големи данни трябва да се изследва. В някои случаи, наистина е по-добре да напишете нещо грозно, но да се изпълнява бързо, ако ви трябва бързо действие, ако ви трябва код, който знаете, че искате бързо да се чете, да бъде модифициран бързо и да е лесен за поддържане, това е по-лесен вариант. Но ако се гъни някакво абсолютно критично време от някакви микросекунди, тогава ИФА евентуално ще ви свърши по-добре работа. Друго? Като каза, че постоянно си четеш документацията, какво точно имаш пред някой вебсайт, PDF? Ами uh, c.com и cpp.reference.com. И двата имат uh, абсолютно целя STL, Всички функции, всички конструктори, всичко е uh, обяснено с примери има нали, документацията, какво се, какви параметри приемат, кога, какво се връща, за какво трябва да внимавам, има, кога връщат, някакъв, може да тронат някакви ексепшени, може нещо да се случи друго. Всичко това е обяснено. Странични ефекти, дали, примерно, контейнерите има, че ако, примерно, на един контейнер му приложите insert, всички итератори, които сте запазили преди това някъде, вече не са валидни. Тоест, може да бъдат невалидни, ако на контейнера му се наложи да ресайзне а, вътрешно данните тъй като контейнерите, по принцип, особено вектора, той си пази данните в последователна памет на някакви блокове. И когато този блок бъде напълнен до края, той просто прекопира всички данни на внов, в нов, по-голям блок. И тази операция, естествено, всички итератори ще бъдат инвалидирани, тъй като те просто сочат към а, някакви указатели вътре в този вектор. Примерно, това в а, листа няма да стане, защото листа не няма да си промени първи елемент или зависи как всъщност работите, с листа може, да... ако случайно, то си пазите към някакъв елемент итератор и точно той бъде изтрит, естествено няма вече да е валиден. Но всички останали елементи ще си запазят итераторите в листа. Зависи от контейнера, така че трябва да се занимаваме с контейнера, с който работите. Но да, сайта... тези два сайта са, а примерите са им различни, т.е. в някои случаи единия сайт има по-хубави примери, в другия случай и другия сайт има по-хубави примери. Случва се в един сайт, виждам примера, не мога да им разбера, отварям друг сайт, там се разбира. Също така, CPP Reference в повечето случаи имат а, описание на самия алгоритъм. Как биха го имплементирали, да ми кейс, най-простия най вариант. Тоест, вие може да видите как в общия случай би трябвало да е имплементиран. Това, че естествено а, създателите на компютъра отзад са направили нещо, за да го забързат още повече, е друг въпрос. Но в повечето случаи защото предобидете някаква идея, примерно кога се прилага функцията и как се прилага, примерно ако сте подали функционален обект или дали сравняват с по-голямо, с по-малко, такива неща. Това им се вижда от примера.